Всяко дете, реално погледнато, мечтае и гледа към звездите. И това е една, може би, детска мечта за всяко едно дете, особено за момчетата, да стане космонавт. Здравейте в Матине! Миналата седмица ви говорих за астрология, от която нищо не разбирам. Тази седмица, за сметка на това, ще ви позанимая малко с космически теми. Поводът е, че София най-накрая има своя планетариум. Казвам най-накрая, защото съвсем доскоро любимата ни столица беше единствената европейска столица без такъв планетариум. Е, както виждате, приятели, понякога около Коледа стават всъщност и малки чудеса. Повече за новия планетариум Андромеда обаче сега ще разберем от Апостол Спасов, който е менеджер на този вълнуващ проект. Здравей и добре Привет. Дошъл в Матине! Много се радвам, че съм тук. Малко преди Коледа да се случи това чудо. На 26 ноември реално открихме официално и отворихме врати след дълги битки. Над 2 години така, разработки, събиране на финансиране, но вече успяхме и се радваме, че вече можем да предоставим едно доста, как да го кажа, съвременно съоръжение за София, което представлява най-модерната технология в областта на планетариумите като цяло. Как се възприема това съоръжение от хората за времето, за което то вече е отворено? Ами на този етап страшно добре. Вече втори уикенд нямаме непродаден билет. Супер. Залата е пълна на 100%. През седмицата, разбира се, малко по-малко хора, но пак имаме страшно много интерес, особено за вечерните прожекции, много двойки, много хора с деца, даже и възрастните им е страшно интересно. Така че наистина е преживяване за всеки. И не заведнъж. В момента имаме 3 различни филма, които са, така да се каже, в 3 различни области. Може би малко... Може ли да споделиш някои заглавията? Ами, значи астрономия, един от тях от Земята до Вселената и обратно на Луната за винаги. А астрономия и от Земята до Вселената са, така да се каже, типичните филми за планетариум. Те разказват за съзвездията в нашия небосвод, за планетите в нашата Слънчева система, докато обратно на Луната е малко повече като холивудски филм. Там Добре. Се разказва, да, малко по-различно е. Много хора остават изненадани от него, тъй като ако го е първия филм, който гледат, е малко неочаквано за тях да го видят. Разказва се една награда на Google и за стремежа на отбори от цял свят да изпратят летателен апарат до Луната. Така че той е малко по-нестандартен, той е с сюжет самия филм, Но пък сюжета разчупване. Звучи страшно любопитен. Да, да. Абсолютно. Просто много хора, нали, го в разрез е на представата на хората за стандартния планетариум, докато другите 2 филма са точно стереотипни, това, което човек си представя за планетариум. Искам и се да те върна 2 години по-рано да. Във времето, за да ми разкажеш как изобщо се зароди тази идея. Ти от началото на проекта ли си в него и как усетихте вие необходимостта от това София да си има свой планетариум? Ами от началото на проекта съм в него, аз тогава бях само на 16 години. Идеята за, така да се каже, за реализиране на такъв проект дойде от главния инженер Надислав Веселинов, който, така да се каже, от своя опит по света забелязва, че такова нещо липсва в София. И още тогава решихме, че трябва да променим това реално. И 2 години по-късно вече успяваме и го променяме с всеки един ден. Все пак надграждаме съоръжението малко по малко и се учим. Разбира се, самите ние се учим. През тези 2 години променихме страшно много концепцията и първоначално купола трябваше да е, така да се каже, хоризонтален, точно над хората. Впоследствие се срещнахме с професор от Австралия, който е специалист в сферата на планетариумите и той ни каза, че за да постигнем максималното от това изживяване, трябва купола да е наклонена на 22 градуса и половина, което тотално промени техническата задача. Трябваше да се изменят абсолютно всички чертежи, абсолютно цялата концепция трябваше да бъде изменена, което, разбира се, промени и бюджетите на целия проект. Нормално. Ускъпи доста проекта, но разбира се, направи изживяването доста по-уникално. Именно на това се наслаждаваме в момента. Отделно имахме осложнения, тъй като точно вече, когато съоръжението беше завършено и бяхме готови за инсталиране, срещахме проблеми, че почти никъде в София няма сграда, където
да, така се каже, да го осъществите. Да го осъществиме, тъй като ние до този момент проектът ни беше за вътрешен планетариум, вътрешна инсталация, докато изведнъж буквално една града. Нито в молове, имахме разговори с различни молове, те всички ни казаха, че просто нямат помещение къде да го поставят. Наистина една доста сериозна града. Тогава, нали, срещаме подкрепа от община София, които ни предложиха именно топлоцентрала като съоръжение, но и там, разбира се, нямаше вътрешно помещение, където да го поставим. Така, и така дойде идеята, че трябва пак да изменим проекта и да го обособим за външно съоръжение. Планетариум под звездите. Да, буквално планетариум под звездите. И така пак променихме проекта, пак имаше оскъпяване, но пак се справихме. И разбира се, вече планетариумът е абсолютно завършен и чака своите посетители всеки ден от 12 часа на обяд е първата прожекция, до 9 часа започва последна прожекция. За този период от 2 години, в които вие сте минали през всички тези трудности и условности, за които ми разказваш, имаше ли момент, в който да си кажете вътре в екипа, хайде стига, не можем повече да се занимаваме? Ами не, бяхме поели отговорността към всички наши спонсори, че трябва да се довърши това нещо. Мисъл, започнали сме, хората са ни се доверили за това, което правим, за което ние сме страшно благодарни и нямаше как да просто да кажем до тук, спираме. Имаше моменти на, нали, на падение, на липса на мотивация толкова много. Моменти, в които просто не ни занимаваше буквално, но никога не сме си казвали стига до тук. Не, има моменти, в които фирмата се, така да се каже, пренасочвала ресурсите си към други проекти, за да може да финансира обратно планетариума, но никога целта не се е променила. Ние сме, така реално погледнато, нашата фирма беше устроена с около идеята за планетариум и нямаше как просто така да загърбим проекта. Именно това събра целия екип. Какъв ефект ти се иска на теб да има планетариум Андромеда върху градската среда и култура? Ами той, как да ви кажа, по-скоро и търсим ефекта върху хората. Разбира се, той обогатява градската среда, то е нещо различно, нещо, което до сега го е нямало. Разбира се, обогатява програмата на културата в София, но ефектът, който търсим, е именно да засили интерес към космоса, тъй като всяко дете, реално погледнато, мечтае и гледа към звездите. И това е една, може би, детска мечта за всяко едно дете, особено за момчетата, да стане космонавт. Разбира се, това е една доста висока летва, но не трябва да спираме да мечтаем. Именно планетариумът цели да насърчава всички подрастващи да мечтаят към тази идеал. Като казваш космонавт, на церемонията по откриването на планетариума присъства и Георги Иванов. Да. Той какво ви разказа, какво ви каза, какви бяха неговите впечатления, вие как го усетихте? Ами, Георги Иванов е приятел на нашия екип още от 2019 година, когато направихме едно мащабно аероксмическо събитие. Ние го познаваме от тогава. Поканихме го, защото той е символ на космоса в България. Разбира се. Той го носи със себе си, неговото име, асоциираме неговото име с космоса. И реално погледнато той хареса му. Няма да се лъжа, наистина му хареса това, което сме направили. Наистина беше горд, може би така да се изразя, с това, че все още има хора в България, които се стремят към звездите. Небето. Да, към звездите, да, да. Как избрахте името? Защо точно Андромеда? Андромеда се свързва с нещо мистично и далечно. Именно това искаме да засилим, тъй като влизайки в планетариума се получава един ефект, че хората се чувстват като космически кораб. Искаме точно, влизайки в планетариума, хората се почувстват, че те излитат. Те се отделят и отиват някъде далеч. И затова Андромеда, според мен, Андромеда, името за Андромеда дойде от мен. Именно за това искаме така хората да го свържат с нещо далечно, но едновременно и близко, тъй като се намира в Южния парк. Така че да, именно това е идеята за Андромеда. Ти самият кога усети у себе си влечение към темата за космоса и към темата за звездите и планетите? Ами баща ми принципно е пилот и от, нали, реално... Да, по наследство малко да, по наследство се авиацията си се предава, а космоса и аз съм едно дете, което винаги е мечтал за космоса, звездите и никога не е било далечно от мен. Припознах идеята още от началото, когато, нали, дойде. Никога не съм се замислял дали това
Никога не съм си казал, това е безмислено. Това наистина има смисъл в цялото това и го виждаме вече в децата, които идват онзи ден, докато бях, тъй като все още ние сме, така се каже, оперираме на планетариум. Да, ние сме гидовете, още нямаме персонал. И така, ние се срещаме с хората. От първо лице запознаваме с всички наши клиенти и едно детенце излиза и майка му го пита, нали, хареса ли ти? Тя каза, хареса ми прекалено много. Именно за това го правим. Това ни пълни душата. Нали, всички тези усмивки, които виждаме. Съжаляваме за всичките и плачещи деца, които последните няколко дена не успяха да го посетят, тъй като прожекциите буквално са sold out за уикенда, още от така да се каже, още от предишните дни. В първия уикенд, който открихме на 26-ти, билетите се разпродадоха в рамките на 3 часа за целия уикенд. Супер! Нямаше. И после цял ден ревящи дечица, малко така изнервени родители. Наистина, и ние се учихме в движение как да се справяме с тях, тъй като нали, хем и ние не сме виновни за това. Искахме да им обясним на всички, но на този етап вече виждаме, че хората се връщат в по-спокойно, когато е малко по-спокойно, няма толкова натовареност и всички са щастливи. А на теб самия как ти се отразява работата по този проект? Защото ти си едва на 18. 19. Да. Как смяташ, виждаш ли смисъл в това младите хора в България, възможно най-рано да се залавят с истинска оперативна работа по проекти, които са им интересни и да развиват някакво чувство за отговорност към обществото си? Ами, никога не е било лесно. Винаги съчетаването това с училище, вече с университет, е било малко така затормозяващо и трудно. Но виждам ползите, тъй като аз вече уча бизнес администрация в Софийския университет и виждам наистина ползите от това вече да си бил част. Предполагам, че оперативната работа ти помага доста повече и в университета. Да. Абсолютно, вече в някои предмети съм доста запознат с материята. Искаш сега, защо го уча, като това го работя? Не, така има доста нови неща, които се научават. Но наистина работата ми дава страшно много. Не мога да опиша от всичките плюсове, които ми е дало цялото това. То не е стажуване, то си е работа. В началото така беше хобби, вече си е чиста работа. Ежедневна, постоянно, понякога до късни часове. Имали сме 16-дневни смени, просто се налага понякога. Така че би го препоръчал на всеки, ако му се занимава. Наистина, при мен аз го чувствам като хобби, никога не е натоварващо. Не ти тежи като работен ангажимент. Да. Наистина отговорностите са много. В някои случаи натоварването е страшно много. Получават се доста часове работа, но не бих, нали, казвал на някого, ако да го обесърча. Нали, ако някой иска да занимава и наистина му е при сърце, на колкото и да е години, си заслужава. Наистина това е един опит, който е незаменим. Връщам те обратно на темата за космоса, защото това е една тема, която с течение на времето все по-често е на дневен ред в световен мащаб. Да. Струва ли ти се възможно на теб в някакво обозримо или малко по-далечно бъдеще да стигнем до истинско колонизиране на други планети? Ами има проекти и на НАСА в момента, за да се колонизира вече Луната, да се направи, така се каже, мисля, че се нарича Space Gate, който да се направи станция около Луната, от която вече да разшири спектъра ни на изцяло на обозрение. Но абсолютно смятам, че вече има и частни компании. Не самия само... Илон Мъск има някакви амбиции да колонизира Марс. Да, не говоря само за вече Илон Мъск е доста, нали, SpaceX е компания, която... Друг мащаб. Тя е вече на уникално ниво. Говоря за по-малки компании, които са се насърчили и имат мотивацията и също да се включат в тази така наречена космическа надпревара. Така че не бих казал, че космосът е толкова недостъпен вече. Има ресурси, има всичко нужно, което ни трябва, за да напредваме в тази индустрия. Не казвам, че е лесно и ще ни трябва още доста време и доста разработки на технологии, за да стигнем толкова далеч, обаче не е невъзможно в никакъв случай. Случва ли ти се понякога да си мислиш и да си представяш как би изглеждал живота на друга планета? Ей така, ден след ден, като ежедневие. Да, ами не съм си го представил. Не съм си мислил, примерно,
Не мога си представя аз като личност да отида някъде другаде. Гражданин на Марс, например, или на Луната? Гражданин на Марс. София ми харесва като цяло. Добър град. разбира се, доста хора имат такава амбиция. Даже един точно филм Обратно на Луната, в края на филма има един такъв, как да го кажеш, пейзаж, който описва една такава концептуална база на Луната. И е доста така фрапиращо, като го погледнеш, тъй като е възможно и то в обозримо бъдеще. Ти самия намираш ли връзка между космоса, изкуството, културата? Ами, именно тази култура и тази връзка искаме да стимулираме, тъй като Топоцентрала е регионален център за съвременни изкуства. И както казва Веселин Димов, който е директорът на центъра, те са хора на изкуството, те са хора на културата, обаче нашата дейност също е изкуство. Нали, да направиш планетариум също е изкуство и ние точно тази връзка опитваме да подсилим, да срещнем точно тези постановки, които са в Топлоцентрала, да ги съчетаем с технологията, която по един или друг начин също се може да бъде възприета като съвременно изкуство. Така, разбира се, и технологията взема все по-голяма част от ежедневието ни, така че колкото повече се постараем да я доближим до културата и изкуството, да, толкова по-добре вероятно ще бъде и за нас самите. Самите, да. Освен трите филма, които спомена, какво друго могат да видят посетителите на планетариума? Ами, на този етап това е програмата ни. Нашият екип ще се стреми всеки месец да обновява програмата, за да може планетариума да не е просто еднократно преживяване, а да е по-скоро като кино. Нали? Аз ще отида днес на кино, но след месец ще има нов филм, пак ще отида. Съответно, искаме хората да се връщат на планетариума, да виждат и да гледат нови неща, тъй като в момента не сме разкрили пълния потенциал на нашите филми. Имаме филми за морето, за океаните, имаме филми за пейзажи на Земята, за различни области. Така че това, което можем да предложим, не е просто космос. Искаме да разчупим тази представа за планетариум сам по себе си и да представим едно доста по-различно изживяване, тъй като това е един киносалон от нов тип, буквално. Така че искаме да разчупим тази представа в главата на нашите клиенти и посетители, за да могат буквално да идват и да наблюдават много нови и интересни неща. Като цяло, в момента част от програмата е един доста по-интересен филм, който не е преведен на български, но ние го пускаме, тъй като там е доста по-малко текст. Той е по така нареченото Digital Art. Той се пуска, той е един кратък 10-минутен сегмент, се пуска след в края на всеки един филм. Той е за пътуване дълбоко в космоса. И нашата цел е да покажем с него именно възможности на купола, тъй като той разкрива едни дълбочини и доста красиви пейзажи, които наистина доста се харесват на хората. Разбира се, сигурна съм, че си заслужава такива красиви гледки да бъдат видяни именно по такъв начин. Да. На теб, какво ти си иска да се случва в планетариума до година по това време, да кажем? Ами, надявам се, интересът да продължава да е същия, хората да продължават да му се радват и да го оценяват. Искам просто, ето това, което ти казах, да има различни филми, да е именно като киносалон и програмата да е максимално разчупена. Разбира се, ще има филми за всеки тип предпочитания. Надявам се, вече имаме доста голям интерес от училища. Надявам се повече училища така да го припознаят като един нов тип обучение. Да, би било страхотно. Да, и да идват при нас децата да гледат прожекции, като да е част от училищната програма. Вече имаме даже и детски градини. Супер! Да, в петък имахме една част на детска градина. Беше при нас, децата бяха страшно щастливи. Имахме и училища, вече дойдоха. Тази седмица се очакваме още да дойдат. Така че наистина надявам се интерес да е същия и все повече хора да разберат важността на такъв тип съоръжения в града ни. Апостол, благодаря ти много. Желая много успех на планетариума, много
щастливи, заинтересовани от темата посетители. Адмирации наистина за това, което сте направили, защото то е чудесно и аз вярвам, че ще бъде изключително полезно на всички нас, не само хората, които живеят в София, но и тези, които идват тук на гости. Благодаря ви. Благодаря. Ще очаквам целият екип също да дойдете и да видите магията на купола. Ще трябва да си взем билети малко по-отраничко, защото както ти ми казваш, те свършват бързо, така че и вие, скъпи приятели, ако искате да посетите планетариума, не губете време, а си вземете билети по-навреме. Да. До нови срещи!